В хода на нашите размишления върху първите 15 години след Втората световна война, първото голямо направление е американският експресионизъм. Абстрактен експресионизъм. Абстрактният експресионизъм съединява линията на Кандински, лиричната абстракция с нейното емоционално отношение към цвета, формата, линията и пространството, с експресивните техники и готовите рецепти на сюрреализма за изключване на разума от творческият процес. Тук, разбира се, голяма роля започва да играят подсъзнателните процеси или това, което Юнг нарича колективното неосъзнато, екзистенциалната философия. През 50-те години абстрактният експресионизъм завладява почти цялата нью-йоркска школа и няма да сгрешим, ако кажем, че няма художник, който да не е изпитал в някаква степен влиянието на абстрактният експресионизъм. Изключително силно и мощно направление, което се радва на подкрепата на музеи, на изкуствоведи, на галерии и да отворя една скоба на държавната политика, защото няма никакво съмнение, че абстрактният експресионизъм е едно от средствата за идеологическа борба с, да кажем, социалистическият реализъм и формирането на неговите устойчиви идеологеми в изкуството на социалистическите страни. И така, абстрактният експресионизъм наистина залага на експанзията, на чувството, на случайността, на ефект. Смята се, че така много от доводите, които подкрепят тази теория, са възникнали в един спор между този автор Адолф Готлиб и Аршил Горки. Адолф Готлиб е изключително интересен живописец, който се връща към писмото на пиктограмите. Пиктографската писменост, известна още от праисторическите общества. Става дума за картинно писмо, при което дума се замества с знак. Тези опростени, често пъти неразгадаеми, неразбираеми знаци, понякога напомнят и на биоморфите на Хуан Миро. Често пъти в мозаично изградените картини на Готлиб можем да видим анатомически части, алюзия за някакво архитектурно построение, за природни знаци, но въведени антилогично спрямо общата концепция на творбата, те са заложени на митографски принцип. Зрителят сам разчита, съпоставя и разгадава, доколкото е възможно, тяхното послание. Извинете, тръгна в обратната посока. Истинският си обаче така размах, абстрактният експресионизъм достига в творчеството на Джаксън Полък. Джаксън Полък поставя началото на тъй наречената гигантомания в американското изкуство, като използва огромни плана, които придават един друг мащаб, една съвършенно друга аура на монументално произведение. Той не работи вече с класическите техники на живописта, с четка и с маслена само боя. Платната се поставят на земята, върху тях Джаксън Полък нахвърля боята, като много държи на енергията на акта, на жеста, с който боята се поставя върху платното. Затова точно така се нарича екшън пейтинг тази живопис, след което веднъж постигайки тази мозайка от цветни петна и линии върху картината, отгоре накапва осветители от индустрията, въвежда малки елементи, като например пясък, камъни, понякога малки предмети, които са интегрирани вече в конструкцията на творба с едно ново конструирано значение. Чак накрая творбата се вече обрамчва, изрязва и определя нейният формат и нейният мащаб. Тези биологически импулси, Джаксън Полък казва, че влиза вътре в живописта. Той се движи върху платното и фактически следите остават от съприкосновението между тялото на художникът и него, са едно от големите открития на Джаксън Полък и оправдават така високите цени, които неговите произведения поддържат за един доста дълъг период. Доколкото си спомням в публикуваните за него материали, 140 милиона една работа от тази серия през 2006 година е продадена. Аршил Горки
е много интересен автор от арменски произход, който обаче още като дете се установява в Америка с една малко по-различна чувствителност. Той има и много теоретични размишления върху особеностите на абстрактният експресионизъм, благодарение на което е може би личността повлияла най-много върху формирането на възгледите на тази група. Аршил Горки е имал опит в изкуството на камуфлажа, което използва много умело в своите картини, като например тази работа «Червено-оранжевото е цветът на гребена на петела», считана за едно от най-известните му произведения. Тук формите неусетно преливат една в друга. Виждаме влиянието на сюрреалистичните техники, метаморфозата на формата, преминаването на материята от едно състояние в друго. Впрочем, този експресионизъм не отхвърля напълно образността. Това ни връща към аберациите на абстракционизма във времето. Защото когато абстракционизма възниква в началото на 20 век, едно от най-добрите определения за него е дадено от Мишел Сейфор. Той казва: аз наричам абстракционизъм всяко изкуство, в което е отстранен какъвто и да било намек за натурата. Независимо дали тази натура е била или не е била потик за създаване на картината. Сейфор добавя, че абстрактното изкуство не ни дава гаранция, че нашето съзнание няма да разкрива образи сред конгломерата на форми. Защото, казва той, ние сме способни да виждаме образи даже в петната върху стените и в напълно абстрактната игра на цвета. Но ние трябва да изчистим тези вторични такива алюзии, за да се съсредоточим върху основното. А именно средствата на безпредметната живопис. Цвят, линия, форма, пространство и така нататък. Това, което Кандински в своята знаменита статия «Точка и линия в равнината» изявява като основните изразни средства, които са способни на субъективно въздействие и връща още към платоновите идеи, основите на абстракционизма. Виждаме, че абстрактният експресионизъм обаче наистина представлява един много по-синкретичен модел, много по-синкретичен вариант, в който образността изобщо не се изключва. Вилем де Куник е също един от водещите автори, който поддържа връзката с образа, а неговите жени специално в повечето случаи са една критика към образа на жената, наложен от киното, филмите, рекламата, представяйки я в един силно деформиран експресионистичен вид. Между другото, де Куник е обвиняван, че развенчава мита за жената, и той отговаря директно, че това е така. Значи традицията е наложила една представа за жената и за женското тяло като за обект на естетическо съзерцание, като за естетически идеал през вековете. Но той вижда нещата много по-реалистично и много по-сурово. Между другото, Вилем де Куник, който е холандец по происход, както подсказва и неговото име, е изпитвал някакъв страх от пустотата, страх от празното пространство. В картините му има едно максимално запълване на платното с линии, форми, фрагменти на един почти колажен принцип. Има някакъв лек примитивизъм в неговите произведения, който също се засилва в времето. Друг тип представя Марк Ротко, чиято живопис често се отнася към тъй наречената живопис на цветните полета. Ротко има едно по-философско разбиране за изкуството. Той използва едни цветни форми, подобни на блокчета, вклиняващи се в композицията. Тоест тук имаме един опитомен вариант на живописта на действието към едно чисто съзерцателно усещане, потопяване в тези блуждаещи цветни полета. Универсални са символите на Ротко, една много по-изчистена живопис, която предполага един друг тип съзерцателно общуване. През 1952 година Джаксън Полък прави изложба в Париж и, между другото, оказва доста силно влияние върху група френски художници, сред които бих посочила Жорж Матие и този автор Ханс Хартунг. Това е една рефлексия на абстрактният експресионизъм към европейското изкуство, като във Франция се формира друг вариант, наречен ташизъм, от френската дума таш петно, т.е. живопис на петната. Жорж Матие, когато за съжаление не мога да ви покажа, е бил представител на един старинен древен род и превръща създаването на творбата като ритуал.
Той продължава линията на Джаксън Пола, който счита, че създаването е по-важно от резултата, т.е. процеса и общуването с материала и с неговите така, възможности, чисто веществени, енергетични, е по-важно дори от самият ритуал. Жорж Матие се облича в старинни дрехи, под старинна музика. Той създава своите произведения като акции. Зрителите наблюдават самото му боравене с материала. А Ханс Хартунг пък основава една друга разновидност, която се нарича абстрактна калиграфия и взаимства от красотата, чистотата и изразителността на калиграфския жест в източното изкуство. Между другото, Ханс Хартунг твърди, че абстрактната калиграфия не е изъм, не е стил, не е вариант. Той нарича друг човешки език, който предава по-бързо и по-директно емоциите от каквато и да била нормална граматика. Тук му е мястото да кажа, че група от теоретици, сред които Гринбърг, Розенбърг и Шапиро, разработват и сковават критическата терминология и критическият език, с който оценяваме на практика произведенията и на абстрактният експресионизъм. През 60-те години в Нью-Йорк и в Лос-Анджелес започват да се появяват и произведенията на минимализма, следващото направление, за което говорихме, непретенциозни обекти като гради, плочи, кутии от плексиглас, от метал, от шперплат. Дефиницията на минимализма е доста трудна, между впрочем. Основното тук е, че имаме редуцирани форми, серийност в производството на тези форми, т.е. те са индустриални и сами по себе си не са уникални. Използват се нови материали и техники. Има значение социалната достъпност, социалната популярност и на самите произведения, и на самото изкуство като цяло. До някъде минимализма наследява идеите на Баухаус и на конструктивизма, но и поставя под голямо съмнение ролята на живописта. Ето тук аз бях правилно коригирана в предната част, нали, на моето изказване, че завършвайки малко бързо, пропуснах да отбележа, че наред с другите направления живописта, обявена в един момент за мъртва и изчерпала своите възможности, изведнъж се възражда и отново добива голяма стабилност като една иновативна линия на развитие. Франк Стела сполучливо казва за това свое произведение: виждаш само това, което виждаш. Няма друго, няма подтекст, няма метафора, няма алегория. Творбата е самата себе си. Всъщност, тук имаме едни вклинени латински букви В, които са така разчертани, първоначално с молив върху бялата основа, а след това покрити с транспарентен цвят, така че се вижда и самата чертежна рисунка. Петната, границите, линиите съвпадат напълно, създавайки един растер от изчистени форми. Това са обекти, които като че ли е отстранена всякаква ръкотворност, всякаква намеса на художника по отношение на фактурата, маската, импровизацията или боравенето с материала. Всяка изобразителност е отхвърлена просто до формалното търсене на цвят и композиция заради самите тях. Непостижима просто плоскостност на пространството можем да видим при този автор. С развитието на минимализма той започва да оказва все по-силно влияние и, как да кажа, върху развитието на скулптурата, въпреки че много от тези обекти вече не са скулптура в класическия смисъл на думата. Те не се явяват нито изваяние по форма, нито изсичане в камък, което е така класическият белег за определянето на една триизмерна форма към скулптурата. Обаче това изобщо пък е характерно за развитието на скулптурата през втората половина на 20 век. Тя изневерява на много от своите типологични качества. Например, до този момент скулптурата работи изключително в така наречените благородни материали. Камък, метал, дърво, някои изкуствени материали. Изведнъж масово в скулптурата започват да навлизат материалите на индустриалното развитие. Желязо, стъкло, плексиглас, шперплат, ръждиви конструкции, изхвърляни от употреба, понякога плоскости и така нататък.
В своята прочута книга за модерната скулптура Херберт Рид казва, че днес ние сме свидетели на появата на едни обекти, които по-скоро приличат на технически съоръжения, отколкото на скулптури. Той има предвид конструктивистичните опити на Татлин и на Габо, когато казва, че в своите пространствени отношения те са толкова универсални, а във формите си толкова стандартизирани, че приличат повече на математическите модели, които инженерите построяват, за да демонстрират някаква идея, отколкото на скулптура. От тук нататък експанзивното развитие на формата в пространството ще бъде много видимо, но не винаги можем да го наричаме скулптура в буквалния смисъл на думата. Но по традиция приемаме и така обикновено в историята на изкуството този тип творби се отнасят към развитието на скулптурата и постмодерното и вече битие. Тук имаме няколко забележителни автори, като Дан Флавин, Доналд Джуд, Сол Люит, които се посвещават на изграждането на обекти в реално пространство. Те отричат основите и на модерната скулптура и изобщо не могат да бъдат интерпретирани на езика на изображенията. Самия зрител вече е поставен в една много различна и необичайна ситуация. Тези автори използват логиката на серийното производство, характерна за консумативното общество, и осъществяват прехода от елитарната култура към масовата култура, отхвърляйки идеята за уникалността на самото произведение на изкуството. Тук имаме един много добър пример на Карл Андре, който подрежда по 36 квадрата, 36 селекции от два различни материала. В случая това мисля, че неговата стоманено магнезиева такава равнина от 36 квадрата. Карл Андре казва, че скулптурата за него е място, тя не е обект. Зрителя може да влиза, да се движи върху нея, тя по някакъв начин влияе върху пространството. Той подбира много добре материалите, обикновено тези равнини се състоят от два различни материала. Това може да бъдат алуминий и мед, да кажем силно полирани с блясък, или какъвто е случая с туманено-магнезиевата равнина. Те са матови, поглъщат светлината, притежават една особена хомогенност. Тези шахматни квадрати обаче са толкова активни и агресивни в пространството, представете си, това е все пак един голям формат, те някак си оказват натиск върху пространството, катализират го, свиват го, променят го, карат го да огъва своите измерения и по този начин фактически самото пространство бива притеглено от творбата в нейната собствена такава естетическа конструкция. Дан Флавин е автор, който е посрещнат доста враждебно, бих казала, с първите си опити и от критиката, и от публиката. Представете си, критиката казва, че той е много красив, че използва светлината по един красив начин, традиционен начин. Някои сравняват първите му изяви с неонова светлина, с декорация на магазин за неонови лампи. Идеята на Флавин обаче е много по-сложна. Той използва светлината по един различен начин, като прогресия на елементи, които имат ритъм, динамика, повторяемост и вътрешна логика. Дан Флавин залага на ред, мярка и единство. Тази работа на мен ми е много любима, казва се номиналната тройка, защото е посветена на философията на един философ от 14 век, Уилям от Окъм. Той има една формула, която се нарича острието на Окъм, в която най-общо казва, че същностите не бива да се умножават безпричинно. Тоест, трябва да има много ясна логика в мултиплицирането на елементите. И Флавин взима най-простият елемент. Единицата, която мултиплицира. Едно, едно плюс едно, едно плюс едно плюс едно. Показвайки как мултиплицирането на елементите в пространството създава най-простата тройка. Това е първата единица, която според Окъм от 1 плюс 1 плюс 1 и тройното така мултиплициране създава една неделима същност. Има своята цялостност, има своята логика и своята завършеност в средата. Доналд Джуд пък се налага със своите специфични кутии, свързани с пространството, които използват серийни елементи.
Той ги нарича специфични обекти и пише един такъв, едно есе, да го наречеме, със същото име, което е сред най-стойностните манифести на минимализмът изобщо. Джът казва, че половината обекти, които можем да видим в изложбените зали, не са нито скулптура, нито живопис. Те не могат да бъдат оценявани по никакъв начин традиционните ни критерии. Което, между другото, да отворя пак едно паралелно пространство, е причината все повече да се мисли съвременната история на изкуството да се отдели от предишните етапи, защото за нея се говори с други критерии, тя се оценява по различен начин, там логиката е съвсем друга и, както казва един теоретик ми, тя е като връбче каснало на гърба на слон, имайки предвид традицията в образа на слона. Подвижна е, може да се отдели и да притежава своята самостойност. Тези кутии, които могат да бъдат нареждани според мястото в различни прогресии, са направени от алуминий, плексиглас, от различни материали, като много е акцентирано върху прецизността на направата им. Тя е визуализирана, въпреки че е фабрична. Но тази естетика на чистия ъгъл, направата плоскост, на ритмиката на елементите, отговаря на новият език на индустриалната естетика. Сол Люит създава пък един, той е много разнообразен автор, но тази работа, която виждаме, е свързана с неговият проархитектурен стил, базиращ се на геометричната прогресия на елементите. Люит казва, че трябва да намериш един малък модул, с който ще градиш граматиката на произведението. За него този модул е обикновената такава циментова тухла, нещо като и тонка, нали, при нас, само че има в случая друга форма. Тази тухла става първият така граматически фактор, от който се подреждат редове. Следващият обем съответно има 8 такива тухли, след това те нарастват непрекъснато, като последният има 160 и няколко вече. Фактически получава се нещо като пирамидална форма, която нараства непрекъснато с една и съща прогресия и спрямо мястото може да бъде променяна. Сама по себе си тя няма значение, казва Люит. Всичко е в пропорциите, в динамиката, в нарастването на формата, в чувството за прогресия, които ни убеждават в стойността на работата. Робер Морис е също един от теоретиците на това направление, много интересен автор, който използва по различен начин материалните селекции. А това е работа на Роналд Блейдън, автор, който се е посветил да изследва напрежението между формата и пространството. В случая това е една негова работа от 3 елемента, има и от 5 елемента, направени от черен шперт плат, като лицето на тези паралелепипеди е облечено с алуминий, мек такъв обаче като цвят, огледален алуминий. Те са поставени върху един срез от 45 градуса и оказват наистина видимо напрежение върху пространството и върху въздух. Когато ние влезем в галерията, а той между другото има такива и огромни построения в природна среда, покрай големите магистрали в Америка, когато влезем в галерията, в първия момент виждаме само огледалната плоскост, която се отразяваме. Формата изглежда лека, въздушна, стабилизирана, центрирана, ние не виждаме останалите обеми. Отклоняването от тази ос постепенно показва нарастващият натиск, който оказва формата върху пространството. Живо усещаме как се съпротивлява средата. Чувството за напрежение, гравитация, претегляне и отблъскване биват визуализирани по един наистина много убедителен начин. Така, следващото направление в нашия ред на мисли е поп-арта. Развиваш се от средата на 50-те години. Счита се, че кръстникът на това направление е Лоренс Алът, въпреки че той винаги го е отричал. Започва от Англия, рефлектира върху Америка, като и в двете културни зони има своите забележителни представители. Тези автори се възползват изцяло от идеите на комерциалното изкуство. От пренебрегнатият масовия вкус, от градският фолклор, от жаргона на улицата, на масовата култура, от нивото, ако щете, и на кич културата. Авторите се насочват към най-популярните елементи на средата.
реклама, комикс, фотография, дизайн, показвайки понякога иронично или критично отношение към тях. Между другото, когато Попардът е в възход, в края на 50-те години той получава обвинението от критиците, че не е истински революционен, защото образите му идват от масовия ареал на обикновения зрител и по такъв начин всъщност той по дефиниция, по теория е принизен до неговото ниво. Както казва Гринбърг в своето забележително есе, кичът е изкушение за авангарда. Авангарда не може да издържи на притегателната сила на кича и това винаги е в ущърб на истинската култура, провинциализира истинската култура. И тук източника трябва да бъде потърсен в дадаизма на Дюшан, в дръзката, такава индустриална образност на консумативното общество. Ето един от най-популярните автори, Ричард Хамилтън, с картина, която се нарича «Какво прави дома ни така красив, така привлекателен». Работата е истинско издевателство, между другото, над масовата култура, тъй като тук виждаме колажи, комикси, кино, търговски модели, ефтин декор. Ограбено е популярното изкуство с неговите емблематични символи, за да се възвърнат образите отново към живописта. На практика Ричард Хамилтън винаги е твърдял, че разглежда тези образи като суров материал, с чиято помощ може да се гради едно ново значение. Джаспър Джонс, голяма звезда на американският поп-арт, който се съсредоточава върху символи като знамена, мишени, числа, карти за игра. При него имаме една много интересна връзка между образ и действителност, в която се намесва въображението на художника. На пръв поглед, гледайки тези негови три американски флага, бихме казали, че да, виждаме това, американското знаме. И в същото време, знамето е нещо, което е меко, подвижно, люлее се от вятъра и така нататък. Тук то е твърдо, статично, точно така, поставено в някаква прогресия, разиграни са растерите на неговите линии, мащаба на неговите елементи. Тоест, това е един нов обект, който, ако се замислим, е противоположен на оригиналния, който е роден от въображението и от инвенциите на художника. Рой Лихтенщайн се насочва изцяло към образния свят на комикс. Увеличени репродукции, облачета и растери не оставят никакво съмнение, че става дума за естетиката на печатната форма. Те са интерпретирани обаче в друг мащаб и в друг порядък и тук намесата на художника е много значима. Как трябва да бъдат променени чертите, какъв трябва да бъде растера, как се съотнасят точките с линиите, цветните петна с графичните елементи. Това са проблеми, които трябва да бъдат изцяло наново позиционирани, за да се постигне ефекта, който ние с такава лекота разпознаваме и разбираме, нали, като пренасяне на комикс. Енди Уорхол използва естетическите качества на ежедневните образи, като например консерви, кутия от сапун, кутия от сок и така нататък. Той използва по един много хитър начин тактиката на мас-медиите, които създават образи, манипулирани, но толкова живи и истински, че като че ли подменят самата действителност. Например, в тази работа портретът на Мерилин Монро е поставен върху златен фон от златен варак, имитация на византийските икони, които ние допреди малко разглеждахме и коментирахме естетически, докато образа на Мерилин Монро наподобява лоша репродукция от ефтино булеварно списание. В същото време това пародира до голяма степен образа зад привичната му така оживеност, веселост и енигматичност, започват да прозират характеристики и чувства от съвършенно друг характер, така че нещата наистина са много, много различни. Джеф Кунс е една изключително екстраординерна личност, който пренася тези принципи и в скулптурата. Много популярна е тази работа Майкъл Джексън с шимпанзето Бабълс. Първоисточникът на тази работа са истински малки такива скулптурки от порцелан, които се продават масово във връзка с личността на Майкъл Джексън.
А Джеф Кунс увеличава много това произведение. Той не го е променил, но той го увеличава, балансирайки на границата между естетиката на кича, сериозната култура, да кажем, на порцелановата френска скулптура от 18 век, изкуството на рококо, елементи на барока, като позлатата, елементите и така нататък, вкарвайки нещо от визията и от аурата на, да кажем, католическата реликва. И по този начин произведението започва да работи и да комуникира в много различни полета, в които авторът вече има предварителните си знания и натрупвания. За финал на поп-арта, Клас Олденбург, големият интерпретатор на така хранителни обекти и други такива битови обекти, без който не би била в никакъв случай пълна картината. Тази работа се нарича мек умивалник и е един от многото варианти, които той прави. Някои са направени от плат и напълнени с пух, други са от пластмаса и плекси глас. Клас Олденбург още с заглавието ни атакува. Ако думата мек отговаря на истината, това е една пластика, увиснала, деформирана до някъде, така движеща се под собствената си гравитация, то второто, умивалник, е напълно погрешно, защото предмета не изпълнява никаква функция. Той е естетически обект сам по себе си. Значи той е противоположен на първия обект. Ако умивалника е твърд, гладък, не пропуска вода, нали, е стабилен, тук имаме мека форма като торба, която виси, огъва се и е направена от материали, които просто конфронтират самата му идея. На този фон имаме обаче кранчетата от дърво, изпълнени изключително прецизно и точно, просто възстановяващи истинските елементи на обекта, които отключват тези сложни асоциации в съзнанието. И не на последно място, Олденбург много държи на направата на своите обекти. Дори когато прави, да кажем, смачкани фасове в огромен пепелник, той с изумителна така прецизност избира естетически материали, предавайки им статус на произведение на изкуството. Или когато прави своите сандвичи, торти и домашни сладкиши от телени мрежи, плат натопен в гипс и отгоре покритие от гипса, постига едно невероятно чувство за илюзионизъм, имитирайки естетиката на холандският натюрмор, да кажем, или на тази тема в френското изкуство. Артеповера, за която до този момент не стана дума, буквално в превод означава бедно изкуство. Много благодаря. Става дума за една група, която се формира в Италия, между 1967 и 1972 година са най-така активните изяви на тази група, в която се включват Марио Мерца, Янис Конелис, Пино Паскали, Джузепе Пеноне, Микеланджело Пистолето, Лучано Фабро. Бедно изкуство е термин, който идва заради материалите, към които се насочват тези автори. Обикновени, евтини материали в противовес на, така да кажем, поп-арта или търсенето на индустриалният продукт. Точно напротив, майсторите на артеповера използват, да кажем, пръст, корени, съчки, камъни, понякога даже живи животни в своите произведения, изхвърлени от употреба вещи, да речем. Много им допадат материали като въглен, пясък, тензух, тебешир, които от една страна носят със себе си някакво естетическо послание, т.е. те имат определена фактура, цветност, консистенция и така нататък. В същото време те са свързани с някакви определени физически свойства. Мекота, огъване, да кажем, разпрашаване и така нататък, използвани в техните произведения. Марио Мерц е авторът на това игло, част от голяма серия такива произведения, които изследват архетипите на човешките жилища и социалната етичност на намесата на човека в средата. Неговите иглута са направени от най-различни материали. Понякога Марио Мерц карва и остър социален дискурс работата, например върху едно от тези иглута, направено от турбички с
някакъв материал, има неонов надпис, който всъщност е лозунга на студентските стачки и по този начин доста така усложнява диалог. От Лучанов Абро пък мога да ви покажа една от неговите работи на тема Италия. Всъщност той взима части от Италия, които изработва от различни материали. Дърво, метал, плат, бродери и всякакви други хартия, картон материали, окачвайки ги и представяйки ги като група.